елементи на съоръжението. Първо, път с едно или повече платна във всяка посока. Второ, паркинг пространство. Трето, ултрабърз панорамен обществен транспорт на магнитна възглавница. Четвърто, офис пространство или обществено обслужване. Връзката с наземното ниво се осъществява с рампи, слизащи и кацващи съответно на и от основните кръстовища. Асансьори и стълби за евакуация на първи.